Извинете. Извинете. Ще ти се обадя по-късно. Какво искаш? Колко ще струва да проведа един разговор до България? $30 за минута. Какво каза? Нищо, нищо. Тяхната мама сега. $30 за минута. Тая мизерна слушалка, мама. Набрах ли го това? Не набрах. Ало, какво става, баща ми? Де ми вика, бе? Акаш ли? Ти луд ли си, бе? Не ме питай дали съм лудо, акаш ли, бе? Ами по принцип стоварвам, да. Стоварвам, ама сега съм с приятели и в момента не. Мамка му. На вас ли трябва да се плати таксата? Да, но какъв беше този разговор за толкова кратко време? Какво толкова му каза? Господине, сега ще ви обясня. Питах го дали ака. Щом ака, значи се храни. А щом се храни, значи има и пари. Щом има пари, значи работи. Щом работи, значи е добре. А щом е добре, значи е щастлив. За тази висока такса, какво още да го питам, мамка му?